Добре дошли в Пристан, мястото, където младите хора намират подкрепа и сигурност. Ние от Фондация Усмивка напред сме изградили мрежа от доброволци, готови да даряват времето си, да общуват и да помагат на деца от домовете. Много е нужно децата да бъдат подкрепени, както финансово, така и за техният растеж, развитие, най-вече емоционална и психологическа подкрепа. Вярваме, че тяхното бъдеще зависи от всеки един от нас, затова разчитаме на вашата подкрепа също. Ние от програма Генерация сме ментори на деца и младежи без родителска грижа. Можем да се похвалим с много успехи. Отлично знаем от какво имат нужда и как да им бъдем опора. Сега имаме нужда и от вашата подкрепа, защото те са деца на всички нас, на цялото общество. Пристан обединяваме сили, за да сме сигурни, че всяко дете и младеж имат равен шанс за по-добро бъдеще. Заедно създаваме пространство за вдъхновение, израстване и общност. Добре дошли в Пристан!